Аз съм Люба и съм с отбора на Fusion от Американския колеж, които правят науката достъпна за всички. Я, летала. Това не е просто огледало. Това е сребърно огледало. Какво правиш? Това е реакция между мравчен алдехид и дисребърен оксид. Това е метод за идентификация на различни полустепени окисления. Ти, стационарна тази металична, стоварна твин, на високата температура на тази мезена добралка. Абе, ще видим цветни памъчета. Тези младежи могат много, но не могат сами да организират научен форум, на който да премерят сили със свои връстници. Помогнете им да станат новият МТЛ талант. Ако искате да помогнете и на други млади учени да променят света чрез наука, гласувайте за нас на МТЛ БГ. Да избухнем с малко свежа наука!